Здравейте, драги зрители! Вие сте с извънредният епизод на Дръж ми пуканките. Шокиращи събития разтърсиха светът и въпреки, че темата не е типична за пуканките, такова безумие няма как да бъде подминато от себеуважаваща се медия. Дами и господа, от няколко дни шоколадът Тоблерон има нова визия. Новото във визията са по-малкото шоколадови триъгълничета. Решението е взето с цел икономия. Поредната промяна в ущърб на данъкоплатеца. За скандалното решение се разбра преди няколко дни, но случаят биваше умело прикрит с еуфорията покрай концертът на Цеца, президентските избори в щатите и финалът на Big Brother. Института по пуканкология проведе социално проучване, в което бяха взети предвид решението за намаляването на шоколадовите триъгълничета в Тоблерон, изборът на Доналд Тръмп за президент и предаването Папараци. За съжаление, резултатите от изследването показаха, че по-простите хора имат по-голям шанс да бъдат давани по телевизията. Следващата шокираща вест дойде в редакцията ни в последните часове. Албус Дъмбълдор може да е гей в предстоящите филми от поредицата Фантастични животни. Новината идва от самата авторка на книгите за Хари Потър Джей Кей Роулинг. И накрая най-важното. През 2017 година ще излезе пълнометражен филм по класиката Малкото пони. Емили Блънт ще озвучава лентата, а заглавието ще бъде Малкото пони филмът. Дръж ми пуканките като самостоятелна медийна сила, за разлика от други подобни не си губи времето в референдуми и концерти, а организира алтернативни избори за глава на републиката, които се проведоха във фейсбука на Дръж ми пуканките. Благодарим на всички гласували, но както става в изборите, гласът ви няма значение и издигаме ново предложение. За един по-адекватен, иновативен, интелигентен или най-малкото поне по-симпатичен глава на България, предлагаме кандидатурата на Малкото пони. През годините Малкото пони се наложи като авторитет, било озвучавано от редица холивудски звезди и е в топ 10 най-вдъхващи доверие личности на списание Time. Освен това, предстоящият пълнометражен филм Малкото пони филмът е чудесна маркетингова възможност за популяризиране на бизнеса с леблебия в България. И сега малко информация за Малкото пони. Появява се на телевизионната сцена в началото на 80-те години, има повече ефир от гала и от тогава претърпява 4 иновационни промени. Малкото пони говори 5 езика. За сравнение, например, Николай Бареков говори един и един импрувнат. Освен това, Малкото пони има много меки черти и ще стои отлично до Доналд Тръмп. За сравнение, не толкова сладка би била до него от Цецка Цачева. Гласуването за Малкото пони ще се проведе във фейсбука на Дръж ми пуканките. Това беше извънредната емисия на Дръж ми пуканките. Благодарим ви, че бяхте с нас. За по-смислена информация посетете фейсбук страницата на канала и не си пускайте телевизора.